се казвам Виктория и съм на 3. Мартин. Аз тук най-много обичам да ям броколи. Най-много обичам да ям картофи. Какво обичаме най-много? Такости да ям. Тук ни е много хубаво. С оранжевите майки, оранжевите чита, оранжеви китари, оранжево звънят. Характерно за родителския кооператив е индивидуалният подход към всяко дете. Здравословния начин на живот, здравословната храна. Стараем се съвместно с учителките да развиваме креативността и индивидуалността на всяко дете. В същото време всичко е под формата на игра, т.е. те учат, играйки, забавлявайки се. С различни арт-техники работим и почти всички неща се опитваме да им ги предадем през изкуството и през игра, защото е най-адекватно за тях това. Така най-много учат. Иначе им преподавам също български и социални науки. От тази година започнахме да включваме някои от предметите, които са включени по принцип в програмата на детските градини. Спят тикавицки цветя и де мрази сняг, но и ги ще има пак. Основната причина да създадем това място е, че ние бихме искали да останем близо до децата си и да се включваме активно в техния живот, образование, израстване. Нещото, което на мен най-много ми харесва, е всъщност начинът, по който имаме някаква основа, по която върви програмата, но имаме много голяма свобода да обогатяваме тези предмети, учебници, теми, като всъщност родителите също много се включват в изготвянето на програмата и така тя става една доста богата и наистина нещата, които искат родителите съответно да развиват децата в тях, се случват. Значи родителите участваме, освен организационно, това значи месечни, ежедневни срещи, за да решим кое, как да организираме. Участват и под формата на седмични дежурства, които са доста поносими, защото са в рамките на само 4 часа. През тези 4 часа въпросният родител играе ролята на лелката в детската градина, успокоява плачещите дечица, помага им за физиологичните им нужди, притопля храната. Хубавото е, че децата могат съвсем спокойно да дойдат, да се почувстват добре, да нямат някакъв стрес такъв от отделянето от родителя. Готви им се хубава храна, грижат се за тях, някакси има много лично отношение. Аз имам 2 мои деца, но в същото време се чувствам майка на общо 10 деца. И това ме прави много щастлива, чувствам се близо до децата си, част от техния живот.